Искам моята планета да е необятна, дива природа. Искам моята планета да е по-зелена и богата на живот. Искам моята планета да е със сигурен и стабилен план за бъдещето. Важно е да опазим печките в България, защото те са част от нашето биологично разнообразие и дива природа. Защото искам за децата на България мечетата да не съществуват само на нощите. Искам да опазим мечките в България, защото са ни приятели и са пухкави.